Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Може да ни слушате и на частотите на радио България ОНР в цялата страна. Предлагам ви да видите кои са темите, които ще коментираме тази вечер. МВР спореден анализ. Броят на катастрофите продължава да расте, пострадалите също са повече. На този фон на лице е поредното предложение за система, която да се бори с нарушителите. Защо не успяваме да обърнем статистиката? И още, България продължава да бъде донор на работна ръка за чужбина. Кои са икономическите фактори, които гонят българите извън граница? По-малко жертви, но повече катастрофи и повече пострадали, сочи анализът на МВР за ситуацията по пътищата за последните две години. Поредно проучване обаче показва, че отсечките на смъртта са много повече от тези, за които знаем. А от вчера и предложението за нова система срещу нарушителите. Всички тези детайли ще коментираме тази вечер с Илия Тодоров от Асоциацията за пострадали при катастрофи. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Господин Тодоров, струва ми се, че така е най-добре да започнем с лансираните в последните часове идеи. С нова система, която да санкционира нарушителите веднага на пътя, актовете да бъдат разпечатвани и връчвани веднага, а дори и с възможността шофьорите да плащат на място на посттерминал при тези, които ги спират. С уточнението, че това като че ли за сега се коментира само за шофьорите на камиони, но като начало такава система ще има ли ефект и до какво ще доведе такава мярка? Категорично, на първо място, това е стъпка в правилната посока. Още от много години от Българска асоциация на пострадали при катастрофи апелираме и се борим да има такава възможност за плащане на място от всички граждани. И не само граждани, и гости на България, и транзитно преминаващи, и българското население. Това категорично би дало ефект, защото на първо място ще спести изключително много време и усилия на хората, които желаят, добросъвестни са и искат да платят санкцията си, но са така доста затруднени в все още аналоговата ни система. От друга страна обаче, това ще реши може би в някаква степен и проблема с връчването на всички тия документи. Така е, това е една от стъпките. Въпросът е, че когато имаме нарушение, се издава, знаете, акт на момента. В общия случай. След това обаче на базата на този акт се издава така нареченото наказателно постановление, което фактически подлежи на обжалване. То е всъщност самата санкция, която казва, преповтаря нарушението, какво е било то и определя каква е санкцията от административно наказващия орган. До голяма степен проблема е с връщането именно на тези наказателни постановления, а не на самите актове, защото в голямата част от случаите актовете се връщват на място. Проблема е след това, когато се издаде това наказателно постановление, което в по-натоварените дирекции понякога отнема и повече от месец, после да се намери съответно нарушителя. Да намеря човека. Добре, т.е. ако сме но, в хип... но е стъпка в правилната. Ако сме в хипотезата, вие сте шофьор, аз съм този, който стои на пътя и следи за нарушения, спирам ви, принтирам на момента, давам ви, вие плащате глобата и продължавате. Това е... Добрия случай. Добрия случай, да, както се казва. Какво правим обаче за тези, които не са съгласни с начина по който са санкционирани, с нарушенията, които са открити сега? Дайте да бъдем честни и двамата знаем, има ситуации, в които целенасочено проверяващи се заяждат и търсят повод за това нещата да минат по втория начин. А има и грешки. А има и грешки, така. Да. И заради което много от наказателните постановления, както се казва, падат в съда. И това не трябва да, в никакъв случай това право на обжалване не трябва да се отнема на обикновения гражданин, бил той български или не. Сега, тук обаче подхода е така, има различни варианти за подход, защото
Ако се опитаме да избягаме от чисто юридическите аспекти на проблема, така съвсем опростено да го представим, в някои случаи за определени нарушения, изключвам нарушенията на пътя, се налагат санкции, които подлежат на незабавно изпълнение. Те подлежат на обжалване, но, както се казва, първо плащаш и после обжалваш. Това нещо, това го има в българското законодателство. Такъв пример има с митниците, с други институции, които прибират ти вземането, което им дължиш. След това ти имаш право да го обжалваш, те ти го връщат, включително може да и се слиши. Обаче тук отваряме една много важна скоба, нещо, което коментирахме с вас в предварителния ни разговор. Какво правят чужденците, които не говорят български и получават документ на български на място? Това действително усложнява проблема, защото трябва, разбира се, този, който искаме да санкционираме, да разбира какво му казваме, т.е. какво е нарушил и каква глоба се предвижда и как може да я плати и така нататък. Това трябва да е неразбираем за него език. Ние сме място в Европа, на което има така сериозен международен трафик. Този трафик обаче е обикновено свързан с съседна Турция и с Европа, с съседните нам страни, посока Западна Европа, mm-hmm. през България и Сърбия, през България и Румъния. Това са основните така коридори. Не е изключително невъзможно и трудно да се направи система, в която да може да се принтират тези актове на съответния език. Тоест, нас не ни трябва да имаме на разположение всички 180 и няколко признати езика. Нас ни трябва 2-3 езика. Английски, турски, немски и общо взето бихме могли да нямаме притеснение, че после това би отпаднало в съда. Но тук е и въпроса какво става, ако дадения водач не иска по една или друга причина да плати санкцията си. Не съм имал достатъчно време да се запозная с новото предложение. Да, той идва тук е интересен въпрос. Но май въпрос, нищо не става. Защо само за шофьорите на камиони, а не за всички, които са на пътя? Ами, той към момента има вариант, в който има такива мобилни принтери, в които могат да се пишат актове, било то ръчно, било то електронно и да се връчват на момента. И това се прави, но защо не да има посттерминали навсякъде в път на полиция? Именно това пак, което споменахме в началото на разговора, към което апелираме, защото това би вдигнало събираемостта на тези нарушения, защото ние отчитаме едни статистики на много издадени актове и много издадени наказателни постановления, но каква част от тях стават действително факт, т.е. те взимат тази превантивна мярка, за която са създадени и дават, нали, съответния ефект да може да санкционирания, както се казва, да се замисли следващия път дали ще извърши съответното нарушение. Това малко остава така в тъмното и е хубаво да по всякакъв начин да се борим да се вдигне тази събираемост. Не да вдигаме глобите теоретично, а да вдигаме събираемостта. Да, защото сега вероятно следите този дебат. Една от коментираните идеи, не само глобите, ами да се завишат и наказанията за причинителите на тежки катастрофи, особено когато тези инциденти стават след употреба на алкохол и наркотици. Тук е големия спор, дали по-високите наказания ще имат този възпиращ ефект. Но това е една друга тема. Аз искам да ви върна към това, което става на пътя сега. Вероятно виждате в последните дни и строителния министър, и други институции алармират за така недоброто състояние на пътищата. Дори Института по пътна безопасност изкара една статистика за нови пътни отсечки, които са в изключително лошо състояние, където има страшно много катастрофи. На мен ли ми се струва, бъркам ли, или вие виждате така, че в последните години, като че ли поддържането на пътната мрежа някакси не е основен приоритет? Пътната мрежа, не мога да кажа дали този проблем е от последните години или винаги го е имало, но е факт, че пътната мрежа е на светлинни години назад от средноевропейската, да не говорим за първенците в Европа по инфраструктура. И този проблем, той ще се трупа.
колкото повече така се отлага във времето, той ще се трупа. Но има и неща, които не са чак толкова скъпо струващи, защото ясно е, отговора на институциите няма пари. Не може да се строят нови пътища, не могат да се... При тия цени на винетките толкова. Да, общо взето това е, но има и неща, които не са чак толкова скъпо струващи, а са крещяща нужда. Съвсем няколко примера мога да посоча. Знаковото стопанство е в ужасно състояние. Първо като отговаряне на регламентите, които са за изискванията към хоризонтална, вертикална маркировка, към самото поставяне на знаците в техния вид, към това да се ревизира къде и защо има ограничения, защото има много безмислени ограничения и това всеки един, който е пътувал из страната, го знае. Има и много места, на които трябва да се обърне пък по-усилено внимание, защото те са, както ги наричаме, точки на смъртта. И една такава беше добър пример с Кресненското дефиле. Надяваме се, че някой ден там ще има магистрала. Поставените колчета, поне така по първоначалната статистика, която извади МВР, свършиха работа. Да, това е временно решение. Това не е нещо, което трябва да се гордеем, че сме измислили най-невероятно нещо, но това е временно решение, което върши работа. Понеже заговорихте за пътния травматизъм, аз погледнах как изглеждат цифрите за 22-а и спрямо 21-а. Виждам, че загиналите са една идея по-малко, но за сметка на това катастрофите са значително повече и ранените са повече. Вие как разчитате тези цифри, защото видях различни трактовки? За съжаление, не мисля, че около 4 или 5% по-малко загинали трябва да ни радват заради това, че нашите усилия са... Може да са повече. Така е, но според мен факта, че са се завишили катастрофите, завишили са се ранените, загиналите са по-малко, броя на т.е. намаляването на загиналите по-скоро е въпрос на късмет. Защото ако имаме едно трайно намаление от година на година в броя на катастрофите и в броя на ранените, защото за ранени статистиката приема хора с средна телесна повреда или по-тежко състояние от това. Тоест има много леки ПТП-та, при които няма пострадал човек или ако той е леко пострадал, той обикновено не влиза в тази... Системата не го разпознава като такъв. Като ранен. Тоест, ако имаме едно трайно намаление на ранените и на катастрофите, и на загиналите, можем да си кажем, че това, което правим, дава някакъв и ефект. Понеже когато говорите... само едно от трите е намалено, по-скоро това е... Няма особен ефект. Понеже говорите за мерки и давате за пример колчетата в Кресненското дефиле, как ви изглежда като мярка акцията, която мащабно държавата започна и всекидневно отчита по 20-30 човека с алкохол и наркотици в кръвта седнали зад вулана? Тя започна, спомняте си, след тежката катастрофа на булевард Черни връх. Има ли смисъл от такава акция и какво от това на ден, като преброяваме по 30 на човек? Има смисъл. Лошо е, че го наричаме акция, защото това не трябва да е акция. МВР тогава се закани, че то няма да е и ще е постоянна мярка. Сега, да. Продължава, тано и така да бъде, защото действително има нужда. Най-малкото може да има постоянни такива акции около питейните заведения, защото МВР знае кои са те и това е най-лесният начин да бъдат санкционирани хора, които се качват употребили алкохол или наркотици, преди още да са направили белята, да, както се казва. Да, но в друг случай, господин Тодоров, знаем също така, че част от пътните полицаи, за да не генерализираме, също така знаят кои са питейните заведения, пред които могат да намерят някого, който да им плати да го ескортират. Еми, това е страшното. Ако това, което се... визирате, предполагам, катастрофата с френските граждани на околовръстното. Това те първа се разследва, т.е. доколкото знам, всъщност влезе в съда делото, без да издаваме присъди предварително, но ако това нещо се докаже, трябва наистина да са изключително строги наказанията към,
към служителите на реда, които са си го позволили, защото те най-добре трябва да разбират какви са последствията от подобни действия. Тук влизаме наистина в много дълбока тема за възнагражденията на хората, които пряко са на първа линия, както се казва, за вариантите за това те да бъдат ограничени от това да се изкушават. Това наистина е много, много дълга тема, но тя е също част от целия проблем. И разбирате, че тези, които минават по втория начин, те въобще не влизат в статистиката и всъщност ние въобще не знаем реалния процес. И част от тези случаи след това влизат в статистиката с много тежки последици и с разкази за такива ситуации, които видяхме. Благодаря ви много за това участие. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас. България продължава да бъде донор на работна ръка за чужбина. Кои са икономическите фактори, които гонят българите извън граница?